Звъни се на вратата и отваря тъщата. Здрасти, мамо! Дошъл съм ти на гости. За час-два. Абе, я маршо, тука не мога те дишам, тебе изтормози дъщеря ми, бе. Маршо, бирай си крушите. Стига, бе, Норче, стига с тая война, бе. На ти 100 лева. Сипи по една малка ракия да си полафиме малко. Та такава си замислила, вземала 100 лева, драпнала ги така, сипала по ракия, поприказвали си малко. Смекчили тона, по едно време той вика: мамо, абе я вземи тия 500 лева. Слези долу до магазина, вземи някой друг кюфтенце, нещо, малко салатка да апнеме. И тя такава вземала 500 лева и сприпкала навънка до магазина. Връща се сготвила, пинали, поприказвали си. По едно време той вика: абе, мамо, я вземи тия 200 лева, слези долу, вземи малко студена биричка, някоя и друга пура. И тя така вземала 200 лева и сприпкала доволна до магазина и на този пич му звъни телефона. Дига жена му: ало, мило, даде ли на мама пенсията? Са тъма ни преведох последните 200 лева. Са се прибирам. Нема да готвиш. Вечерял съм.